много ясно. Ще си изборем по-друг. Това се инвестирах на сутрин, 20 лева. Я стадион Академик, вата. Е, тук ритах вчера. Го Академик, никой не ритах. Абе, много просетихме до Академик, бе. Националния, кефи ме. Гледай, Борисов, как ще гледаш? Пак е мола, националния стадион. Го мола, Бог до мола. Много яко е така. Никога друго деца не пуши. Много обичам да гледам. От високо нещата са много яки. Да, от високо изглежда готино. Много яко е така от високо, човек. Да, сега е